Запознайте се с VSD 007MG, новото поколение механична сеялка за 100% директна сеитба. С бункер до 3000 литра, разделен в съотношение 60% за семена и 40% за торове. Тази машина е създадена да работи бързо, прецизно и ефективно. Сеитбеният елемент е монтиран на хидравличен паралелограм с постоянен натиск, патент на VSD, което гарантира прецизно копиране на терена и оптимално полагане на семената. Благодарение на паралелограмната конструкция, елементът може да извършва вертикално движение с ход до 45 см на всяка секция, като при всяка позиция в този диапазон се запазва еднакъв константен натиск върху почвата. Системата реагира изключително бързо, което позволява отлична адаптация към терена. Това движение се постига с едва 9 см ход на хидравличния цилиндър, което осигурява много бърза и точна реакция. Конфигурацията включва турбодиск за безпроблемно рязане на растителни остатъци и микрообработка, двоен V-образен диск за най-прецизна сеитба, притискаща семената боброва опашка и затварящи колела, които междувременно разрохват почвата след сеещите дискове, за да се избегне така нареченият керамичен ефект. Работната ширина достига до 4 метра, а междуредието от 21 см е оптимално за постигане на високи добиви. Машината се задвижва механично или чрез GPS и ISOBUS технологии. Изборът е ваш. С VSD сеялките могат да се сеят от дребни семена като рапица до най-едри. Със същият успех сеят както есенни, така и пролетни култури като сорго, грах, боб, бакла, ориз и други, както и слънчоглед и царевица за силаж през една секция на 42 см. VSD 007 MG, създадена от земеделци за земеделци. Надеждност, икономия и максимален резултат, дори в най-тежките условия.